2006 година 11 май официално е обявен за професионален празник на библиотекарите в България. Той започва да се празнува от библиотечната общност в страната много години преди това, но неофициално. Като патронен празник на Народната библиотека Свети Кирил и Методий и другите библиотеки са се присъединили към отбелязването му на празника на най-голямото светилище на българската книжнина – библиотеката, която съхранява най-старите и най-достойните образци на литературната ни съкровищница. Националните, научните, обществените, училищните, университетските, специалните библиотеки сега в България работят 7270 специалисти. Днес славянската азбука вече е азбука, на която и на нея Европейския съюз пише своята настояща и бъдеща история. А мисията на библиотеките, мисията на библиотекарите е да запази това наследство за бъдещето, а също така да съхрани и българския дух. Напуска образователната система без да я придобие средно образование. В България образованието и обучението на възрастни обхваща 6 пъти по-малко хора, отколкото в Европейския съюз. От тук и мястото на библиотеките, които в България са 3938 библиотеки, и тяхната роля за повишаване грамотността и насърчаването на четенето. Славянската писменост. Първото име на Кирил било Константин. Баща им Лъв, управител на Солун, и майка им Мария ги възпитавали във вяра и благочестие. Константин 13 годишен е отведен от Цариград да учи заедно с малолетния император Михаил. Рядко талантлив, спечелил учената титла философ. С брат си Методий съставили славянската азбука. Превели Евангелието, Псалтира и други книги от Библията от гръцки на славянски език. По покана на моравските князи Ростислав и Светопол и на панонския княз Коцел били изпратени на просветителна дейност сред славяните. Оттам на път за Рим, за да защитят просветителната си мисия, водили спорови в Венеция с поддръжниците на тъй наречената триезична ерес, според която Евангелието можело да се чете само на 3 езика – еврейски, гръцки и латински, на които бил надписът на Голготския кръст. В Рим били посрещнати от папа Андриан тържествено, тъй като носили мощите на свети Климент, папа римски, пострадал мъченически на заточение в Херсон в края на 1 век. Папата разрешил да служат на славянски в римските църкви. Константин философ се поболял, приел монашеството си име Кирил и починал в 869 година, погребан в църквата Свети Климент. Методий получил епископски сан, се върнал в Панония и починал в Велиград 885 година. За религиозно-просветното им дело светите братя Кирил и Методий са наречени равноапостолни. Човек със стабилни познания. Бях очарована и започнах редовно да взимам книги. След това библиотекарките, които постъпиха на работа там и които също ми предлагаха всичко най-интересно, бяха майки на мои ученици. По-специални отношения. И след това те се пенсионираха и дойде третата смяна, която беше пък още по-специални отношения, защото въобще не ме познаваха, но въпреки всичко намираха слабите ми места и винаги ми изпращаха с книги, които заслужаваше да бъдат прочетени и които ми доставяха удоволствие. И да ви кажа, бех много така зашеметена, когато забелязах един ден, че тези хора се стараят да работят по някакъв нов начин. Те привличат читателя, те намират за него нещо, което за всеки един интересното, което може да го завладее, да го направи постоянен посетител. А последното, което ми очарова, беше работата им с децата, с малките деца. Един от тези малките, не го помня кой, ама настигна бегом по стълбите, веднъж като се качвах нагоре, отвори ми вратата, трясна набързо, рекал, Боже, щупи! А той бързаше да ме отвори горната врата, спряща до вратата и каза, заповядайте. Това възпитание и тази почет към книгата дължи само на вас, момичета. А аз самата бех шашната от това, че дойдох
И новата библиотекарка, на която върнах книгите, веднага ми предложи една книга, която живо ме интересуваше. Бех прочела преди това от нея един роман, беше ми много харесла. Тя изнесе пред мен. Кажете сега, това не е ли чудо? Това не е ли чудо? Винаги, когато отида в библиотеката, аз виждам плам в сърцата и огън в очите. Те блестят. Те винаги се стараят да бъдат на ниво. Искам да им пожелая да са живи, здрави и да запазят тези хубави качества в себе си. Защото поколенията се сменят, но добрите впечатления остават. Да знаете. Нашият президент в момента е в Монголия. Снощи гледах в 3:30, бях на работа, нощна смяна, как хората празнуват този празник, защото тяхната азбука е кирилицата. И хората са толкова благодарни на нашите братя, Кирил и Методий, които са създали това чудо и те го ползват. И трябва да ви кажа, че това е единственото нещо, което го признават и католици, и православни. Няма такова нещо, което да има консенсус в цялата история. Константинопол беше предаден заради комерчески неща на турците. Тук няма такова нещо. Единственото нещо, което ние имаме като богатство, да го нарека, това е кирилицата. И ние всички участваме в този празник със сърце. Ние орем в една и съща нива с едно и също рало. Аз от ваше име, от собствено име, днес с гордост заявявам, че се гордея, че пред моето лично име има дума, която определя моята народност – българка. Усещане за принадлежност. Как искам да се върна аз отново в далечни древни времена, когато конската опашка довела тук нашите племена. Земя, богата и красива, избрали те да станат свой. До днес запазихме я жива от враговете в люти бой. Сменихме вярата прастара, сменихме тангра с Иисус и кръст приехме в олтара и променихме своя дух. Водихме си земята родна, копахме и орахме с плуг, строихме крепости, мостове, държава съградихме с труд. За пример стана на Европа. С граници и с царе, с златни църкви и кубета, с столици и градове. Превратности, вековни, тежки, победи в битки и възход, така написахме история 13 века все в ход. Не ще забравим Нико брата, Ювиги Кан, мъдрец голям, как притчата за снопа с пръчки на синовете си предал. И коренът ни родов дуло ни прави жилав и корав, народ възкръсвал и успявал, когато бил е и без власт. Земята, дето тъпчем днеска, кънти от стъпки и следи на Аспаруха, Тервел, Омуртага, на княз Бориса и на Симеон. А букви, български, звънливи, четем и пишем всеки ден, че братя Кирил и Методий ги писаха за теб и мен. В музика и танци кръшни прозира българско до край. Езическото ни начало дошло от космоса е май. Владетелите свои ние да помним, че давали са ни добър урок. Животът на земята не е вечен, но всеки трябва да изпълни своя дълг. Към род, родина и народ да дава всеки своя плод. Следа след себе си да стори, след време тя ще заговори. И българи по цялата земя с гордост ние да се наричаме, в България да се завръщаме и винаги да я обичаме. Шатра, роден край, Сплитска, Мадара и Охрид, Цариград, Люлебургас, с храбри битки славни горди, с велики наш Преслав. Чест ни правят имената и да силни в нас царе, с кръв поилени полята, свободни в тях да се речем.
цар Иван Асений Петър, Борис Тервел, Калиман, Иван Шишман, Александър, Симеон и Калоян. Златни техните скафандри, от бронз мечът им кован, до златни кули и палати, горд ликът им в нас е спрял. На солунските двама братя, на азбуката наша там, до слава, слънце на земята, гордост вечна нас е там. Озарили светлината, озарили нелика, род да бъдем на земята, с дух славянски на света. Мир и радост да живеем, от светлик да се градим, за рода си да милеем, горда чест да защитим. Сред нас има един човек, който толкова много е дал и за този ден, във връзка с този ден, и когато ви познавате много добре. 38 години. 38 години. Лилия Петкова. 39. 39. Ето. Какво да кажете? Това беше моят живот. До повече си на работа, отколкото у дома. И много ми беше хубав живота. Не съжалявам за работата, за това, че съм работила това. Работих и с желание, винаги сред хора, винаги сред млади, сред хубави хора. Много неща сега се осъществяват чрез нашето възпитание, че тези хора, които работят в библиотеката, са много възпитани, много добри. Те ни обслужват по чисто човешки начин. Аз си спомням за времето, когато тези момичета ги нямаше, благодаря им за днескашния ден. Обаче само една жена беше там, която тук присъства, и тя цялото време нас не обслужваше. Една жена. Библиотеката сме хора, които гледаме напред заедно. Ние гледаме на нещата по един и същи начин. Тези хора ни помагат по-малко или много. И затова искам да ви кажа само едно, че днескашния ден е радост за всички нас. Благодаря ви. Велики братя, творци на българското слово, в нашата история сте ви светци. Да не забравяме с тези златни букви да казваме благодаря, а не мерси. И ако някой е видял, да си кажем ние здравей, а после и довиждане, а не думата банална чао. И едно обращение към тези прекрасни момичета. Уважаеми момичета, работите почтенната професия честно и умело. Вие сте достойни за великото ви дело. Стихотворението е от Леда Милева, моята учителка. Когато за пръв път страхливо аз в класната стая надникнах, тъй ласкаво ти ме погали, че в същия миг те обикнах. Когато с несръчните пръсти се мъчех да пиша с мастило, ти сведена кротко над мене ми вдъхваше вяра и сила. С тебе разбрах, че щом учиш, урокът е винаги лесен, че винаги трябва да бъда с другарите искрен и честен. Научи ме ти да обичам от ранните детски години, горите, полята и всичко, което наричам родина. Аз много неща ще забравя, но теб ще забравя ли? Няма. В сърцето си твоето име, до името пазя на мама. Аз нямам стихови, не съм написала стихови, но винаги съм казвала в този ден Свети Кирил и Методий, нали, с любов към учителя. Обаче днес, 11-ти, казваме, че е празник на всички, които работят в читалища, тези, които работят с книгата, на всички вас, хора, поклон!